Повечето клиенти имат убеждение, че декоративната мазилка това е скъпо удоволствие. Днес ще сравним два процеса – шпакловка и боя и декоративна мазилка. Първо ще разгледаме цените за шпакловка и боя. Всички тези цени са взети от фирми в интернет, средна цена за всеки процес. Грунтиране преди шпакловка 1,50, цената за труд. Шпакловка 2 ръце 9 евро също за труд. Шкурене 2,50, грунтиране преди боя 1,50 и самото боядисване. Цената за два цвята, тъй като има цена за един цвят, за три цвята, взехме средно 9 евро на квадратен метър боядисване, два цвята. И целият тотал ни излиза 24,50 евро метър квадратен само за труд, шпакловка и боя. Плюс ориентировачно 25% на материал и ни излиза около 28 евро труд и материал, целият комплект, шпакловка и боя. Преминаваме към декоративната мазилка. Тъй като ние сме производители на декоративна мазилка и ползваме материал от собствено производство, даваме на клиента комплексна цена, материал и труд. Какви са нашите процеси? Първи процес – кварц грунт, пясъчен грунт за по-добра адхезия, полагане на декоративна мазилка и запечатане на декоративната мазилка с защитна вакса, материалът да бъде по-практичен, влагоустойчив и да може да сами и да сътри. Цялата цена на целия комплект материал и труд 26 евро за квадратен метър труд и материал. Какво получаваме накрая? Шпакловка и боя, само труд, средна цена 24,50, плюс 25% за материал, ориентировъчно 27-28 евро. За декоративна мазилка 26 евро, труд, материал, с облепене, тиксо, нейлони, абсолютно всичко, 26 евро. Това са цените за шпакловка и боя или декоративна мазилка в един нов апартамент, издаден на Турбозол. Така че инвестирайте правилно във вашия ремонт.